Какво YouTube, аз съм правата на Карел и ще покажа новия ми канал, в който ще снима вече. И да, аз пиша Slack BG съм. И да, е така, качил съм 3 клипа. И тук съм направил така пипи монтаж. Да. Тук ще съм по-често. И така. Да. Тук съм се абонирал за тук да пише, които съм се абонирал. И цена такива пичове, но яки. Да, тук е Ревенендер год. Има и вече съм с друг скин Адам 91410. Има 2 абоната. И ще има линк в описанието на канала. И вече надявам се да събера като предишния 150 абоната пак. И ги събера и ще съм ви благодарен, ако ги събера.